Здравейте, казвам се Михаил Остров, представлявам брандовите The World of Mushrooms и GBS Premium Fruit and Vegetables. Занимавам се с внос и дистрибуция на екзотични плодове и зеленчуци. Заповядайте да ни посетите, ще ви бъде много забавно и интересно. Здравейте, казвам се Емил, представител съм на Билбомет и сме изключително щастливи да сме част от Гурме Фест Варна. Здравейте, казвам се Владимир Петков. Здравейте, аз съм Ивайло Рангелов. От Метро Академия. Заповядайте на Гурме Фест Варна. Имаме нехранителна част, имаме хранителна, имаме нови продукти, имаме много интересни неща. Заповядайте. Здравейте, казвам се Петър Попов, технолог в фирма Лимко. Ние предлагаме възможно най-качествените продукти и суровини за хлебарство, сладкарство и джелато включително. Представители сме на фирма Калебо за България. Макарони и черупки предлагаме, плодови пюрета от Перу. Здравейте, казвам се Светослав Маринов. Ние от Ethnic Food предлагаме голямо разнообразие от продукти, както от замразени, готови решения, също така напитки, десерти, различни видове сосове, панировки и други овкусители и сухи продукти. Ние сме Родопа Милк, това са нашите продукти, правиме ги в село Смилян, в Родопите. Работиме с чисто планинско мляко, продуктите ни са със страхотен вкус. Може да опитате разликата. Заповядайте в фестивалния конгресен център на Варна.